В началото беше тишината. Не защото нямаше какво да се каже, а защото нямаше кой да го изрече. Тя беше млада жена, вярваше в любовта и в мъжа до себе си, но той носеше не обич, а контрол, студ, насилие, години мълчание, години вина, години срам. Тя не каза, никой не попита. И така в рода се роди първият възел. Истината остана заключена в тялото й, болката се капсулира в мълчание. А когато болката не бъде изразена, тя започва да се движи, надолу, по кръвната линия. Енергията, която не е призната, не изчезва. Тя се сгъстява. Става сянка. Създава блокаж в полето на рода. Нарушава се законът на принадлежността, тъй като тя, жертвата, е изключена чрез мълчание. Нарушава се и законът на реда, защото той, насилникът, остава без отговорност. Когато в една система има несправедливост, тя започва да крещи чрез следващите. Първият енергиен дълг вече е създаден. Не защото някой е искал, а защото никой не е могъл да понесе истината на време. Така започва историята. Тихо, но мощно. И от тук нататък всяко поколение ще я носи, докато някой не избере да я види. И прекъсне мълчанието. Латуирът мъжът никога не плачеше, никога не прегръщаше, никога не питаше как си. Но всички го уважаваха. Или поне така изглеждаше. В действителност всички се страхуваха. Първият такъв мъж бе дядото. След война, след загуба, след студено детство, той се превърна в сянка със сила. Не вярваше в чувствата, не говореше, викаше. Бащата го повтаряше. Мълчаливо, с авторитет, с заповед, не с грижа. И внукът? Внукът усещаше, че мъжеството е нещо тежко, че или ще бъде като тях, или няма да бъде мъж. Това е родов модел, сила, изградена върху страх. Присъствие, което парализира. Нарушен е родовия закон за авторитет с любов. Нарушен е законът за близост без заплаха. Когато мъж управлява със страх, системата започва да го повтаря, докато някой не се осмели да разруши образа. И тук идва болката. Синовете се страхуват да бъдат меки, за да не бъдат слаби. Дъщерите избират мъже, които ги контролират, защото това е познатото. Никой не е щастлив. Но всички играят роля, ролята на силния, докато не се роди мъж, който не иска да бъде страшен, а иска да бъде цял. И тогава родът започва да диша.